Йо, здравейте, приятели! Отново сте в каналът на Виктор Гейминг. Днеска продължаваме с игрите в Roblox. Мисля, че разбрах как се играеше тази игра. Мисля, че сме направили едно грешно нещо. Допуснали сме една грешка. Да, нека да играем на нея. Изглежда супер забавна, наистина. Да. Влезнахме в играта. Да. И сега започваме в играта. Трябва да изчакаме да не се спалне играта. Това доста ми пречи. Готово. Тук сме си... Където бяхме? What? Какво? Моята ферма... В моята ферма няма почти нищо. Добре. Трябва да си оставим тези неща. Трябва да продадем първо морковите. Аз имам още едно морковче ли? Тук ще ми е градината за моркови. Тук имам един огромен морков. Отивам да ги продада. Трябва да ги продада. Ама този не ни даваше. Добре, трябва да опитаме с въпросите. $20. Явно на този. О, да, продадох го на този въпрос. На първия въпрос продавам, да. Честито хора, вече разбрах как да си направим ферма. Вече имам 50 лева. О, имам нови. Имам нов. Мога да си купя домат. О, добре. Доматът доста добре ще ни помогне. Имам вече един домат. Ферма за домати. Айде вече почвам да съдя домати. Защото ме мърси да ходя, се телепортирам. Тук ще ми бъде фермата за домати. Добре. Явно от доматите ще изкарам още по пари. За жалост ще трябва да взема това красиво морковче. Добре, поне да се радваме, че разбрах как се играе играта. Мързиме да ходя, телепортирай. Хора, малко ми звучи шумно. Ако и на вас ви звучи малко шумно, ударете subscribe бутона, така да го усетите, че е малко по-шумно. Така, изваждам си морковчето. Добре, така, да. Продавам. Имам $28. Доматчето му трябва време, за да зарасне. Аз трябва да събирам пари за доматчета и картофки. За доматчета и моркови. Да, защото аз казах картофки. Майко, колко съм
И този морков го продавам. За жалост. О, хора, скоро ще разбереме как да минеме играта. Да, трябва ни едно морковче. И едно картофче. $16. Сега имам само $6. Другите колко огромни ферми имат, гледайте. Красота. Аз пък все още нищо не съм направил. Домачето, изваждам си го, тук си го слагам. Хубавото ми и изгрящо домаче. Мисля, че разбрах доста добре. Хора, разбиваме се. Ударете по един лайк бутон и subscribe бутон, защото Виктор Гейминг трябва да постигне 100 първите си 100 абоната трябва да постигне Виктор Гейминг. Моля ви се, абонирайте се и сложете лайк бутон и също така за дето се развиваме. А така изваждам си морковчето. И сега ще получа доста пари. Много е забавна наистина тази игра. $32. Добре. Така. Трябва да си купя едно морковче. По-скоро няколко моркове. Да. Така. Мисля, че ще бъде добра идея 3 морковчета. Айде. 3 морковчета. Благодаря ти. Телепортираме. Домачето явно ми е зараснало. То няколко домата са, не един явно. Ще си взема домачето. Да, наистина, те са доста. И сега това пак ще порасне явно. Доматите са безкрайни, хора. Браво, ние се разбихме. О, майко, какво това, манго ли е? $77 ми дават. О, аз продадох всичките наведнъж. Да, това е брутална игра, хора. Наистина. Много е яка. Добре, отключихме нов път. Доматите са безплатни. Много яко. Пораспат. Те са безкрайни и пораспат безкрайно. Получих много голям късмет, хора. Връщам се с още едно доматче. What? Ей, ти защо идваш в моята ферма? Ей. 2 морковчета. Скоро вече почваме да се разбиваме, хора. Да, пак порастват. Ес, хора. Това е голям късмет. Да, оставаме едно домаче, за да зараснат още. Майко, гледайте колко много домати, хора. Това е брутално. Сега ще получим толкова много пари. 130 пари! Това е невероятно.
вече ще отключваме боровинки. Това гроздета ли са, не знам, обаче те струват 400. Гадост. Добре, ще отидя. Сега идвам, господине, отивам да взема и другите си, за да ги продам. Да. Не знам кое да продам обаче. Добре, ще изчакам няколко минутки. Да, така да е. Ще взема просто доматчета. Още доматчета. Ще продам тези доматчета. Хора, тази игра е много яка. Скоро имам 200 пари. Да, хора, скоро имаме 200 пари. Да, вече ще имаме 200 пари. Ако искате, скоро мисля да завършваме или не сега, скоро. Не знам след колко време. Тези домачета ще ги продам. Имам 271 пари, аз буквално имам скоро 300. Като взема тези... първото домаче на това. Добре, значи вземаме само вземаме само домачета, за да ги продадем. Понеже домачетата са ни много полезни, да можем после и моркови и други неща да си посадим. Добре, така. Добре, хора, казах ви, че разбрах как се игра. Точно така трябваше да направя. Това беше във видеото, което гледах. Да, сега отивам да ги продам. Да. Майко, това манго какво е? Това манго явно като го продадеш ще стане направо над 1 милион пари. Айде, вече явно дано да мога да си купя гроздето. Гроздето, да. Аз къде отидох? Аз трябва да го купувам от синия. Добре. Имам повече от 400 долара. Да. Връщам се с грозде. Дано и то... дано и то да пораства. Ето тук ще ми бъде градината за грозде. Има зелени такива. Добре, ще порасне доста. Майко, мале, ще спечеля явно над 376. Да, вярвам, ще спечеля 376 долара. Не, по-малко пари ми дадоха. 218. Това вече тук почва да се пълни цялото. Майко, гроздето ще стане брутално. Скоро и аз ще съм пълен с градина. Няма да бъда беден. Ей! Отивам да си купя
Отивам да си купя, да продам пак. Не, да си купя, аз съм много. Трябва да си купя пак доматчета, понеже доматчетата са ми малко. Това... Тези там не са били доматчета. Това са били ягоди. За жалост вече свършиха доматчетата. Явно ще презаредят. Ще видиме. Това гроздето се е превърнало в храст и от него ще расте. И от него ще растат всякакви такива неща. Свършиха доматчетата. Жалко. Ама нищо пък. Какво? Да продам тези, за да... трябва да си купя морковчетата. Да, морковчетата трябва. Да, презаредили са. Аз си казах, че са презаредили. Просто аз съм ги изкупил всичките. Добре, ще се запаза $18. Почват да растат, а през това време аз ще извадя малко морковчета, другите морковчета, за да ги продам. Добре. Трябва да ги продам. Аз къде отивам? В синьото. Добре. Тази игра, хора, е много забавна. Чувал съм, че тя е най-добрата. Тази игра в момента е най-известната в Roblox. Всеки я играе. Едното... Хора, вече имаме едно грозде. Или боровинка ли е там? Има различни видове боровинки. Добре. Време да събера доматчетата. Добре, колко много домати имам? Това са 2, 3, 4, 5... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 домата! Майля мила. Отивам да ги продам. Да, както виждате, това не се брои. Това е лопата, тя не се брои. Сега представяте ли си да ми даде милион пари? Или не, по-скоро явно 200. 200. Или 300 и няколко. 100% 200. Да. Бях сигурен 200. Първо казах 200, това се брои. Майко, каква градина стана? Ето, казах ви, има различни видове гроздета. Колко много пари ще ми даде за гроздета. Хора, представяте ли си сега да ми даде към около 300. Към около $300. Тези гроздета явно са много скъпи и той ще ми продаде много скъпо.
Продавам ги. О, майко хора, мога сега да си купя всичко, което искам. Почти съм стигнал към това. Ама към домачетата. Това... не, това не може. Диня! Ама още не съм стигнал до нея. Добре, отивам си към нормалните. За сега отивам да продам още неща. Още зеленчуци. Още тези. Трябва да продам цялото това стадо от ягоди. Хора, това е много готина игра. Разбрах. Това е второто видео в Roblox в канала на Victor Gaming част 2, както разбрахте. Да, това е второто видео. Това ще бъде продължението на тази игра за раждане, за съсаждане на зеленчуци. Миналия път, както разбрахте, не се брои, защото миналия път не се броеше, защото аз не знаех буквално какво правя. Това и сега, да, трябва да ги продам. What? Майко, хора, имам 1 милион 129 долара. Ами, добре, хора, изкарахме късмет. И с тук ще завършиме тази ферма. Разбивахме се много. Следващата част ще видите продължението на засаждане на тази градина. Дано да ви беше приятно това видео. Не забравяйте, абонирайте се с камбанката за Victor Gaming част 2 и Victor Gaming, първият ми канал и вторият ми. Надявам се пак да ви е харесал видеото. Ако е така, абонирайте се и сложете лайк на видеята. Това беше за днешното видео. От мен, хора, чао! Да, обърках се. Просто трябва да натисна това копче. Айде, чао, хора!